Здравейте, уважаеми зрители на предаването Кота Спор. Правим това предаване броени минути след победата на Левски над Царско село с 2 на 0. Много ми се ще, така първата мисъл, която ми мина през ума след този матч е да попитам ръководните фактори на Левски какво чакахме до сега. Какво чакахме, за да пуснем юношите на Левски, тези, които милеят за Левски, тези, които са минали долу-горе през всички гарнитури на Левски, които знаят за чия емблема играят и които ги боли за този отбор. Тук правя една вметка, че в никакъв случай не искам да кажа, че Левски са направили чудеса от храброст или са показали някакъв уникален футбол, с който ако бяха демонстрирали от матч 1 на първенството, щяха да станат шампиони. Не е далеч само тази мисъл. Най-малкото знаем през какви турбулентни времена минава най-популярният, най-обичаният български отбор в момента. То е спорен въпрос. Не, не, никак не е спорен. Ако искаш. Спорен въпрос е. Ако искаш въпрос просто е да направим. Спорен е. Ако искаш просто да направим кота спор, окей, но не мисля, че. Не за кота спор, просто. Въобще подлежи на какъв ти да се казва спор. Един от двата най-популярни отбора. Коректното поведение повелява така да се каже. Значи най-популярни. Както да е. Нека само да остави го това, нека да отворя само една скоба. Аз знаеш кой се сетих веднага след мача, като завърши? Кажи. Кой ми дойде на веднага на ум? Че чужденците излязаха, за да подсилят отбора. Чудесно! Чудесно! Аз мислех нещо друго за заглавие, ама и това е перфектно. И много ми се ще Жоро в така подкрепа на това, което аз казах като увертюра, като увод и това, което ти току-що спомена. Така приготвил съм си стартовия състав. Не, че не го знам на изуст, но все пак да не объркам нещо. Звонимир Миколич, безспорното откритие в селекцията на Левски, мисля. Страхотен вратар, мисля, че Левски тук учиха десятката. Ако такива чужденци ще идват в Левски, аз съм с две ръце за. И докато съм на тая тема, и като казах, какво чакаха до сега Левски, за да заложат на юношите, на младите, на тези, които болеят за Левски, много ми се ще да задам въпроса, кому бяха нужни пък от друга страна, на Сиро Мухамедовци, Тома Даскета и тем подобни, но тази тема сме предъвквали в предаванията до сега. Тома Даскета и разни такива ментета, примерно. Точно така, не исках аз да го казвам, айде ти го казах. Така, аз не мисля, че съм излагал. Не, абсолютно не си излагал. Номер 3. Давай. Живко Атанасов, юноша на Левски. Номер 4. Мартин Райнов, капитан. Не е юноша на Левски, но футболист, който е откърмен с синята идея и не е случайно направи всичко възможно да дойде на Герена при първия си престой. След като не си намери отбор през лятото, се завърна и наистина изуми всички, тъй като при първия му престой изявите му бяха най-меко казано спорни. Сега просто разцъфва. 6. Ивайло Найденов, юноша на 7. 7 е любимото число, нормално е да се бъркам. Като няма друго любимо, това ще е. Юноша на Левски. Много моля. 11. Здравко Димитров, юноша, не на Левски, но юноша, млад, изключително талантлив футболист, младежки национал. Начо Монсалве, изключително класно попълнение, чужденец, пак казвам, на принципа на Звонимир Миколич, ако са такива чужденците, минимум такива чужденците в Левски, нямам нищо против. 22. Патрик Габриел Галчев. Продължавам да недоумявам защо не се залагаше на него, а се пускаше точно както ти каза менте, като Файсал Рерас, който сега съди клуба за или ще го съди
божа работа за кой знае колко стотин хиляди, най-вероятно, евро. Мартин Петков, юноша на Левски. Марин Петков, юноша на Левски, дал началото на победата, чудесно попадение, загадна на няколко пъти за страхотния талант, който има, трябва да се доразвие. Андриан Краев, юноша на Левски. Драган Михайлович, след няколко колебливи игри, айде да кажем, че тук е може би единствено малко по-спорен пост. Става ли, не става ли? За мен е, да кажем, футболист на средно ниво. За моментната ситуация, в която се намира Левски, е екстра. Обръщам внимание на резервите. Ники Михайлов, юноша на Левски. Стиван Петков, юноша на Левски. Борислав Цонев, юноша на Левски. Тук е момента да кажа, че се случи едно дълго очаквано събитие. Завърна се на терена. Беше пуснат 81-та минута. Вкара гол, с който Левски се подпечата успеха. Сега, докато правим включването, чух Живко Миланов, който в момента изпълнява ролята на старши тренер, да казва, че е далеч от завръщане, че има нужда от още възстановяване, но ето, че само за 10 минути предаде своя облик, удари, така да кажем, своя печат върху представянето на Левски в този матч и осигури спокойни финални минути на матча за Левски. Била обари, след включването си в игра, просто затвърди въпроса, който задавам от няколко предавания насам, какво прави в Левски. Костадин Илиев, юноша на Левски, Илия Юруков, юноша на Левски, Валери Божинов не е юноша на Левски, но нееднократно е доказал своята любов към този клуб и отдадеността си към Левски. Та общо взето, това е състав, който мисля, че всеки един привърженик на Левски бленува да види, изграден по груби сметки едно около 75% поне с юноши на Левски и хора отдадени на футболисти, отдадени на този отбор. Останалото, пак казвам, вратаря Звонимир Миколич, централния защитник Начо Монсалове, категорично класни попълнения, Драган Михайлович под въпрос и била бъде за мен все още едно трансферно недоразумение. Дано ме опровергава в следващите матчи. Искрено се съмнявам, но дано. Добре, аз викам да поприключваме, да не ги отекчаваме на зрителите. Ще има още матчове. Монолог проведах, нямаше кой да спор. Директен съперник за седмото място, все пак Черноморие са доста далече. Смяташе, че може да ги достигне. Жоро, надявам се, но не вярвам. Особено след играта, която днес показаха Черно море и победата с 3-1 над Бодев, с 2 гола до 6-та минута. Да, верно, тръгна им на Черно море. Рядко ще видим който и да е срещу който и да е съперник с 2 гола до 6-та минута. Дано Левски да има сили, дано да има късмета Черно море да се припъни. Все пак ни предстоят и два директни двубоя, където разликата може да се стопи. Пак казвам, лично аз не вярвам, но много се надявам Левски да успее да се пребори за това седмо място. Добре, ще видим. Има време. Днешния матч с основно юноши на Левски, хора, които футболисти, които обичат Левски, доказват, че Левски има бъдеще. Има хубаво бъдеще, стига да продължи да се залага на собствени кадри. И добре, на класни мисля, че, ми, на мисля, класни. Че достатъчно, мисля, че достатъчно ясни думи за финал. Окей. Ако успеем да излъчим епизода до края на деня, спокойна вечер на всички. Ако го пуснем утре, приятен ден. Също така. Добре.